Господин Съдъков, в начало на подготовката, превъзмогнахте ли на първо място отпадането от втора лига и съответно амбициите през новия сезон в трета? Искаме, не искаме, сме длъжни да го превъзмогнем и да се подготвим по най-добрия начин да направим един успешен сезон. Черноморец му отива и местото на професионалния футбол. Ясно не е какви грешки сме направили. И надявам се на една ползотворна работа и наистина да постигнем желания успех. 80% от футболистите виждаме, че са останали, но ще има ли нови имена? Вижте, това ни костваше много усилия, този преходен период в почивката, да убедим всеки един от тях, че имаме да вършим работа, че сме длъжни на клуба. И се радвам, че по-голямата част успехме да оставим състезателите. Да, ще има и нови състезатели, които се надявам да дигнат класата и много важно да се запази микроклимата в отбора, защото това беше една от причините ние да не успеем да се спасим. Развали се микроклимата, но това са си наши проблеми. Така че това е изключително важно и се надявам да го постигнем. Кои футболисти напуснаха? Футболисти, които напуснаха, са повечето външни състезатели. Камен Костадинов, Бакадинов, Мариан Тонев, Бадара, това са Нистиров. Сега може и да изпускам някой в момента. Очакваме и други състезатели, днес просто не можаха да се явят от миналата година. Така че имаме отбор, който ще започне подготовка и ще го комплектуваме и подготвим за новия сезон. Казахте за микроклимата. Смятате ли, че сега в трета лига ще може да се справите с този проблем и той да бъде на нивото, което вие искате? Не, аз просто го споделям, не че първият полусезон нямахме такива проблеми. Микроклимата се наруши втория полусезон след нова година. Пак казвам, основната вина е моя, че съм го допуснал това нещо и убеден съм, че сега няма да се случи с тези момчета. Кои ще бъдат основните конкуренти за първото място в В-група? То не е тайна. Спартак Пловдив е амбициозен отбор. Другият отбор, който има амбиция, е Саяна. Марица имат добри състезатели, ако успеят да ги запазят, така че... Но може да има много сериозен отбор. И Розова долина, Казанлък, Кинова Загора, Димитровград, с отбори, от които може да се загубят точки. Благодаря. Успех.